海で。О, точно по-голямата част от цялото трасе. Без първите 4 км, които са от Хамамбаир. Без тях. Много занимарено е. Дигна се седалката.
усилче на курбела. Thank you.
Слагам очилата. Айде. И започва спускането към Сливен. И теснотията. Много тясно тук е, много. Тук има тръни. Ще видя как е по-надолу. Айде. Хубаво скокче! Хе-хе!
седалката, сега е време за спускане. Малко спускане, лекичко.